Сега като ръкопляскат, искам да ръкопляскат да е и на това момиче там. Стани малко да те видя, моля. Сега за нея е голямо изпитание да стане. Това е жена му. Нали женска енергия? Значи мъжът без женската енергия е увиснал. Или направо го няма никакъв... Тази опора, тази база, която жената, тази енергия, тази сила, която дава на мъжа, няма кой друг да му даде. Седи си там скромничко, обаче аз знам със сигурност, че играе огромна роля в това, което и аз съм. Известно време имах възможността да споделя с някой от вас нещо, което ми е много скъпо. То беше една благодарност. И благодарността е много странна. Марина Мечева Крион преди два месеца оставя пред тях с колата. Тя казва: Яска, не е предвидените са точно. Може би минаха достатъчно вече години. И в този ред на мисли, благодарността ми е, благодаря ви, че мучите на живота. Благодаря ви. Аз разбирам как се живее заради вас. И от тук започваме. В самото начало ще помоля нашите ангели да ви поднесат един малък подарък. Това е малка кутийка с чудеса, двуизмерна. Наричаме това понякога праничен генератор. Какво означава праничен генератор? Нещо, което когато гледаш, започва в теб да се заражда една специална енергия. Ти знаеш каква е тази енергия, защото тя идва от теб. Но това, което гледаш, е инструмент. И този инструмент прави така, че тази енергия да расте. Това, което получавате сега, е генератор на енергия, която е свързана с златното и розовото. Розовото кореспондира с човешкото ни сърце, а златното с божественото сърце. Ако някой останал без картонче, може да дигне ръка. Моля майстора на светилата да си получи и пре неговото. Наричаме това нещо хармония и знаем, че в нещо много-много маличко всъщност се събира нещо много голямо. В случая това е нашата жеста и човешка природа. Достатъчно е просто да го гледате. И когато ви е тежко, или когато не сте сигурни, силни ли сте, слаби ли сте, живее ли ви се точно тази реалност или не, просто си го погледнете, си имате своето преживяване. Благодаря ви, че можем да ви дарим това. За нас това е една от нещата, които правим. И така, създаването на магичните моменти. Тук са само майстори на магичните моменти. Ето ми. Сега ще пробвам с таблетчето. Нагоре, надолу. Малко по-различно ще бъде настроението. Ще го сменим няколко пъти. И ми се иска да бъде конкретно посветено на нещо, което познавате.
ще ви предложа един сценарий. Ако сте служили наскоро един наш анонс и покажете ли като медикация за това събитие, беше, че на тъмната нощ планините на България една огромна светлина започнала да се разделя на малки светлини. Те започнали да се спускат над страната, на различни места и да приемат нейния дар, дара на тялото. Това сме ние. Идвайки от друго място, идвайки отдалеч. Опитайте се да си припомните откъде тръгнахте, за да стигнете до тук. И защо поехте на този път? Спомнете си за тази светлина, която сега се превръща в огън. И вие тръгвате този огън някъде далеч, отдавна, като малък огън, космичен огън. И тук идвате от различни места на Вселената, от различни кътчета на времето, носите огня. И когато пристигнахте тук, беше преди малко време или преди доста време, вие заварихте един друг огън. Огънят, който вече бе запален. Отне ви време, някой повече, други по-малко, видяхте в нощта запалените огньове, запалени от тези, които ви очакваха. И тогава вие разбрахте, че носите своя космичен огън, своя древен и далечен огън, за да го свържете с този огън, който обитава тук, оставен от предците. Вие връщате огъня на тази земя. Както често сте правили. В една огромна мрежа поглеждайки далеч, виждате цялата земя опасена от линии, силови линии на светлина, огромна светлина. И тези силови линии са изградени от огнени точки, пламъци, свещи, клади и някъде там вие сте също своя огън. И познавате едно име, което изгражда тази мрежа вече 2000 години, известен с името Христос. И така, мрежата от Христовите огньове, Христови огън и Христовата решетка или мрежата. От светлината, която Христос остави мрежата, която остави за ловците и рибарите на души, които сте, които сме. Вижте огъня, който гори по-силно от всякога във вас. И го поднесете на огъня,
истови огън, който ви очакваше тук на земята. Има едно място, което чака точно вашия огън. И сега вие го поднасяте. И двата огъня плъмтят с една обща сила. И мрака отстъпва, и новата Христова светлина гори все по-силно. Силно. Защото в дълбоката мощ се ражда велики огън. Велики огън, който сме. Сега ще направим един от призивите, който манифестира Христовото съзнание и който спуска Христовото съзнание на земята. Ще го повторим три пъти. Една от формите на мисия България е мисия Христова България. Защото Христос не е човекът, а Христос е роля, която добре е познавате. Ще направим великия призив за България и ще усетите как това тяло сега оставя този микрофон и ще се озове в дъното на залата, където ще го произнесе първи път, после втори път в средата на залата и накрая ще се върне пред вас, за да го повтори за трети път. Моля, следвайте думите, може да ги повтаряте шепнешком и много. Ако ме чувате там, където сте в момента гласа, той ще дойде и при вас и ще може да следите своя глас с неговия. Един огън. Сърцето Божие, нека любов да бликне и изпълни човешките сърца, сърцата на всеки човек и всяко същество в България. Нека любовта се върне в България, нека я изпълни цялото. От точката, където волята на Бога е позната, нека Божествената воля ръководи малките човешки воли. Нека Божествената воля изпълни волята на всеки човек и всяко същество в България. От точката, известна като род български, нека планът на светлината и любовта се изпълни.
нека запечата дверите, зад които злото обитава. Нека Божественият промисъл се изпълни. Божественият промисъл, който святите учители познават и на който служат. Нека Божественият план на светината, любовта и силата се сбъдне на земята. Така да бъде. От точката на светлината в ума на Бога, нека светлина избликне в умовете на всеки човек и всяко същество в България. Нека Божествената светлина се върне в България. Нека изпълни умовете на всеки човек и всяко същество. От точката на любовта в сърцето Божие, нека любов избликне в сърцата на всички българи. Нека Божествената любов и изпълни сърцата на всеки човек и всяко същество. Нека любовта се върне в България. Нека Христос се върне в България. По точката, където волята на Бога е позната, нека Божествената воля ръководи и малките човешки воли. Нека Божествената воля изпълни волите на всеки човек и всяко същество в България. От точката е известна като род български, нека планът на светлината и любовта се изпълни. И нека запечата дверите, зад които злото обитава. Нека Божественият план се изпълни на земята. Нека Божественият план се изпълни в България. Божественият план, който святите учители познават и на който служат. Нека Божественият промисъл се сбъдне на земята. Нека Божественият план на светлината, любовта и силата се манифестира на земята. Така да бъде. Светлината в ума на Бога. Нека светлина изпълни умовете на всеки човек и всяко същество в България. Нека Божествената светлина изпълни умовете български. От точката на любовта в сърцето Божие, нека Божествената любов изпълни сърцата на всеки човек и всяко същество в България. Нека любовта се върне в България. Нека я изпълни цялата. Нека Христос се върне на земята. Нека Христос се върне в България. От точката, където волята на Бога е позната, нека Божествената воля изпълни малките воли на всеки човек и всяко същество в България. Нека Божествената воля се върне в България. По точката, известна като род човешки и род български, нека Божественият план се изпълни на земята. И нека запечатат дверите, за които злото обитава. Нека Божественият план се изпълни на земята. Божественият план, който святите учители познават и на който служат. Нека Божественият промисъл се изпълни на земята. Нека Божественият план на светлината, любовта
и силата се сдойме на земята. Така да бъде. Тази малка практика. Ще моля да се представите как от това място. Тази нова светлина. Нови огън. Носител на вашия личен огън. Майсторския ви огън. В единение с Христови огън. Започват да изпълняват пророчеството и как тази нова огнена сила се разширява отвъд пределите на това царство на светлината, известно като България, и започва да расте, подгръщайки цяла Европа, Азия, Африка, Северна Америка, Южна Америка, Австралия, Океания, Арктика. Цялата суша. Всички морета, океани, атмосферата. Въздух, вода, земя. Този огън сега расте. И помнете, че святото пространство ви очакваше. Защото бяхте дали обещание. И сега обещанието бива изпълнено. Обичаме ли? И горим заедно. Така е било. Така ще бъде. И така е.